Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Сега един обобщаващ въпрос е изпратил Христо Цеков, който изпратил своя въпрос в последния ден на тестовете и той е свързан с това какви са прогнозите за представянето на отборите след тестовете в Барселона за първото състезание. Прогнозите общо взето вече мисля, че са доста популярни. Вижда се, че Ферари са направили доста сериозна крачка напред, постигнаха добра скорост в една обиколка, в дълги серии от обиколки. Мерцедес демонстрираха страхотно представяне, основно в дълги серии от обиколки. Може би не демонстрираха напълно целия си потенциал в темпо квалификационно. При Red Bull след играта, може би с окачванията, за която остана дума в един от отговорите наскоро, остава дума и в списанието ни, може би още не бяха съвсем намерили верния път в настройването на автомобила, те първо ще го развиват в аеродинамично отношение и ще стане много интересно. Уилямс направиха добро впечатление, Форс Индия още трябва да намерят темпото си. Макларън според мен са много далеч дори от собствените си възможности, които по принцип потенциално притежава и автомобила, и задвижващата система. Торо Росо демонстрираха добра скорост. Рено страхотен напредък. Много по-добър автомобил им, задвижващата система, от това, което имаше миналата година. Заубер с крачка напред. Надеждата е, че просто автомобилите ще бъдат с много различни концепции са всичките, но ще бъдат по близко като представяне в сравнение с предишните сезони, защото така спорта ще стане наистина по-интересен. Кой ще вземе превъзходство в началото на първенството? Мисля, че никой не може категорично да даде отговор в момента. Може би дори след състезанието в Австралия няма да е съвсем ясно, защото все пак там полуградска писта, асфалт е различен, завоите са по-специфични. Всичко е не съвсем определящо за поведението на автомобилите. След това обаче Китай, Бахрейн, горе-долу ще си изяснят нещата. Обобщавайки всичко, просто казвам, че дано действително разликата между Мерцедес, Ферари и Ред Бул да е много по-малко, отколкото в предишните сезони. Поне такива индикации имаше до тук. Дали такава ще е картината в самото състезание. Мерцедес ще има много промени за Австралия. Със сигурност Ферари също ще има, Ред Бул също има промени, и ако тези промени дадат някакво съвсем различно съотношение на силите, картината ще се промени. Но тази година тестовете изглеждаха доста интересни. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.